Бог е източникът на живот, на светлината и радостта във Вселената. Както светлината се излъчва от слънцето, както потоците вода бликат от живия извор, така и благословенията изтичат от Бога към всичките му творения. Всички творения живеят чрез волята и силата на Бога. Те приемат живота от Неговия Син. Затова ме люби Отец, защото аз давам живота си, за да го взема пак. Никой не ми го отнема, но аз от себе си го давам. Имам право да го дам и имам право пак да го взема. Тази заповед получих от своя Отец. В небето, преди да се разбунтува, Луцифер е висш и почитан ангел, втори по статут след Божия Син. Луцифер завижда на Христос и постепенно си присвоява властта, принадлежаща единствено на Сина. Ангелите приемат Христос като владетел на небето, неговата власт и авторитет са идентични с тези на самия Бог. Изхвърлен от небето, Сатана установи царството си на този свят. От тогава той действа постоянно и неуморно, за да съблазнява човешки същества, да ги отклонява от верността им към Бога. Използвал е същата сила и на небето, влиянието на един ум върху друг. Човеците стават изкусители на своите ближни. Подхранват се силни, покваряващи сатанински чувства и те упражняват завладяваща, принуждаваща сила. Под влиянието на такива чувства и идеи хората се свързват един с друг в конфедерации, в трудови съюзи и в тайни общества. В този свят действат човешки инструменти, които Бог не ще търпи още дълго.